думаете, помоли ми оти окръм нас, да, прости ни каквото съгрешихме, като ми мисли, дела, болно и доволно, съзнателно и несъзнателно. Прости на нашите родини, помоч нашите близки, Господи, ние сме човеки, които съгрешаваме всеки ден. Апостол някой казва, братя, ние всеки ден в много неща грешим. Той, епископа на Йерусалимската църква, говори за себе си, че е грешил, камо ли ние. Ние те молиме да ни простиш, да ни помилваш, да ни благословиш, ние сме дошли тук, да ни докоснеш, да усетим Твоето помазание и Твоята сила. Да, Господи. И тази сила на изцеление да протече от Тебето на главите ни, до петите ни и да изцели телата ни, които имат нужда от изцеление. Молиме те, почти всички идваме с някакъв проблем. И затова сега те молиме, Господи, изцели душите ни, изцели и телата ни. Слава да бъде милито ти, молиме ти да ни ръководиш, да ни пазиш. Молиме ти да пазиш домовете ни, да пазиш града, в който живееме, да пазиш страната ни, Господи, чуваме ученици. Настройват хората на очакват лоши новини, но ние знаем, че ти си, който даваш всичките добрини. За това те молим да опазим страната ни от катастрофални земетресения. От катастрофални торнада, наводнения. Да ни опазиш от война. Да, да опазиш небето от България, твоите ангели да опазят телата и градовете ни и всички ония, които са на територията на България. Молим те за нашите брати и сестри. Алелуя! В Русия, в Украина, в Америка, в Китай, където има брати и сестри християни. Помагай, пази ги, Господи! Всеки един от нас може да стане и да свидетелства, че ти си го пазвал, че твоите ангели са ни пазили, помагали са ни. Благодарим ти ние с брат Димчо, че в петък ти ни опази да не падна от тая столба и той да не падне. Благодарим ти, че ни опази. Слава да бъде. Алилуя! Благодарим ти, Господи, благодаря ти, че ги доказувах. Един мъсник върли пред колата. Благодаря ти, че можах да го избегна. Слава да бъде. Лукавия ни прави различни клопки, но ние знаем, че сме в Твоите ръце. И от Твоите ръце не може никой да грабне, защото на Тебе се даде всяка власт на небето и земята. И Ти държиш Вселената в ръцете Ти и никой не може да ни грабне от ръцете Ти. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти и славиме Ти, че ни пази, че ни помага, че ни храни, че ни пои, че ни обличаш, че ни пазиш от всякакво зло. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти, Душе на истината, святи Душе, Ти ръководи това събрание. Ти ни пази, Ти ни помагай, Ти ни изобличавай, насърчавай чрез Твоето вечно Слово. Като да се запечатва в сърцата ни и Словото Ти да бъде в нас и ние в Словото Ти, каквото и да поискаме от Отца да ни бъде данено. Боже, сте благословени и с нас остани. Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Последното, за което се моли, един брониран войник вижда. Бог праща ангелите си да ни пази. Благодариме Му. Песен 595. Сила дай и дръж ме ти. Любимата песен на моята сестрица. Сила дай и дръж ме ти. Дръж ме Yeah.
следващата. Минава в дните. 5, 9, 8. Минава в дните в Афина, а ти се лукаш тъмина, сърцето ти е самота, и так си малко огън топлина. So
Христос. Охлажене лето ти покрива, кажи Ісусу, кажи Ісусу, Божа та любов літой закрива, само Ісусу кажи, кажи Ісусу, кажи Ісусу, той приятел твой брат. Евангелието според Матей, 21 глава. Когато наближаваха до Йерусалим и дойдоха до Витфагия, при Елеотската планина Исус изпрати двама ученици, като им каза: идете в селото, що е насреща ви, и веднага ще намерите вързана ослица и осле с нея. Отвържете и докарайте ми ги. И ако някой ви рече нещо, ще кажете, че те са потребни Господу и веднага ще ги прати. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото от пророка, който казва: кажете на дъщерята Сионова, ето твоя цар иде при тебе кротък, възседнал, ослица и осле син на подяремница. Учениците отидоха и сториха тъй, както им бе заповядал Исус. Докараха ослицата и ослето и метнаха отгоре им дрехници, а той седна на тях. А повечето от народа остилаха дрехите си по пътя, други пък си чаха клони от дърветата и постилаха по пътя. А народът, който вървеше отпред и който го съпровождаше, възкличаваше и казваше: осана сина Давидов, благословен, идещият в име Господне, осана във висините. И когато влезе в Йерусалим, цял град се потресе и думаха: кой е този? А народът отговаряше: този Исус, пророкът от Назарет Галилейски. И влезе Исус в Божия храм, изпъди всички продавачи и купувачи в храма, прекатори масите на менячите и пеките на гълъбо продавачите, и казваше им: писано е, домът ми дом на молитва ще се нарече, а вие го направихте разбойнически вертеп. И дойдоха при него в храма слепи и хроми, и той ги цени. А първосвещениците и книжниците, като видяха чудесата, що той стори, и децата, които викаха в храма и думаха осана сину Давидоха, възнегодуваха и му рекоха: чуваш ли какво казват те? А Исус им отговори: да, нима никой не се чели и дотата на младенци и кармачета
ти си такмил похвала. И като ги остави, излезе вън от града за Витания, дето ви пренощува, а на утринта, връщайки се в града, огладня. И видя край път една духовница, отиде при нея, като не намери нищо, на нея освен едни листа, казай, за напред да няма вече плод от тебе вовеки. И смоковницата веднага изсъхна. Като видяха това, учениците се почудиха и казаха, как те и веднага изсъхна смоковница. А Исус им отговори и рече, истина ви казвам, ако имате вяра и не се усъмните не само това, що беше извършено с смоковницата, ще извършите, но ако на тая плена кажете, дигни се и се хвърли в морето, ще бъде. И всичко, що поискате молитва, с вяра ще получите. И когато дойде той в храма и получаваше, пристъпиха до него първосвещениците и старейте народни реко. За каква власт вършиш това? И кой ти е дал тая власт? Исус им отговори и рече, ще ви попитам и аз една дума, ако ми отговорите на нея и аз ще ви кажа с каква власт върша това. Кръщението Йоново откъде беше? От небето ли или от човеци? А те разсъждаваха помежду си и думаха, ако речем от небето, ще ни каже, а защо му не повярвахте? Ако ни речем от човеците, боим се от народа, понеже всички имат Йоанна за пророк. И отговорихме Исус и рекоме, не знае. И той ми рече, и аз не ви казвам с каква власт върша това. И как ми се струва, един човек имаше двама сина и отиде той при първия, така зачено, иди днес срамоти на лозето ми. Но той отговори и рече, не искам. А после се разкая отиде. И като дойде при другия, каза му същото. Той отговори и рече, ще да, господарю, ала не отиде. Кой от двамата изпълни бащината воля? Отговарят му първият. Исус им рече, истина ви казвам, че митарите и блудниците преварват ви в Царството Божие, защото дойде при вас Йоан по пътя на праведността и вие му не повярвахте, а митарите и блудниците му повярваха. Вие пък, като видяхте това, не се разкаях от после, за да му повярвате. Чуйте друга притча. Имаше един човек, стопанин, който насади лозе, огради го с плет, изкопа в него лин, изгради кула и като го предаде на лозаря отиде си. И когато наближи гроздобен, той изпрати слугите си при лозарите да му приберат плодовете. А лозарите, като ловиха слугите му, едного набиха, други го убиха, а трети с камъни прибиха. Пак изпрати други слуги, по-много от първите и с тях сториха също. Най-сетне изпрати при тях сина си, като каза, ще се засрамят от сина. Но лозарите, като видяха сина, казаха помежду си, този наследникът, хайде да го убием и да изловим наследството му. И като го уловиха, изведоха го вън от лозето и убиха и тъй. Като си дойде господарят на лозето, какво ще направи на тия лозари? Отговарят, злодейците ще погуби зле, а лозето ще даде на други лозари, които ще му дават овреме плодовете. Исус им казва, нима не сте никога чели писанието, камъкът, който отвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Това е от Господа и е дивно в очите ни. Затова казвам ви, че Царството Божие ще се отнеме от вас и ще се даде на народ, който принася плодовете му. И който падне върху този камък, ще се разбие. И върху когото падне, ще го смаже.
и като слушаха притчата му, първосвещениците и фарисеите разбраха, че за тях говори и дебнеха да го уловят, але се побояха от народа, понеже го имаха за пророк. Амин. Да, може да седнем и друга глава. Некои може да се очудва, че така четем точно тия пасажи от Библията, но по откровение от Бога, нали, на мен беше ми наредено да четем наред. Защото вие виждате, няколко пъти се сблъскваме с цитати, с глави от Библията, които никога не ги четат по църквите, защото не са им удобни. Нали, или проповядат нещо друго, миналия път говорихме за това, което, нали, казва Исус, има скопци, родени от майчина от троба, има които човеци са да ги скупили, има такива, които сами себе си са скупили заради Небесното Царство. Той е стих от Писанието, никога няма да го чуете в Евангелска църква, защото те са настроени така, че не трябва да има монаси, не трябва да има монахини, това не е редно, това не е от Бога, а то не е вярно. Ето Исус го казва и какво каза, когато го попитаха, като казаха, че е много трудно задължението на мъжа към жената, той казва, който може да възприеме, нека възприема. Той не е казал, няма да ви и други подобни. Писания има и съм сигурен, че не сте слушали и не сте чули по вълните да се говори особено напоследък за бедния Лазар и за богаташ. Не може да чуете, защото знаете, че масово се проповядва за този просперитет. Трябва да бъдем проспериращи, богати, доволни. А виждаме, че в цялата Библия Господ говори за кои хора, към кои хора Той благоволява. Към уния, бедните, изстрадалите, измъчените, болните. Ето тук прочетахме и докараха много при Него в храма болни и какво пише тук едно изречение. И Той ги цели. И Той ги цели. И масово се проповядва. Тук там някой Исус е изцелил. И апостол Павел имаше проблеми. И Тимота имаше проблеми. Епафродит беше болен. Така е, нали? Обаче ние виждаме и днеска, че Господ върши чудеса, знамения и изцеления. И аз съм свидетел на много изцеления. Самият аз съм изцелян. Тук стои една сестра, която миналия път свидетел търше. Беше болна от прохопневмония в тежко състояние. Друга стои там до нея. Нейната майка умираше в Пирго. По телефона се помолих, тя се вади през нощта около 1 часа. И по телефона се помолихме сутринта, тата най-изгледна от Пирго и си прибавка. Господ е цели. И ние ги виждаме тия неща, които стават около нас. И трябва да ги вярваме. Трябва да ги вярваме и затова Исус се радва на децата, които и тук пак ще стигнем до децата, нали, кръщаването, проблемите, хулят ни, ругаят ни, затова че сме казали, децата трябва да се кръщават. Разберете го, лишавате дечицата от благословение. А тия деца в храма, за които пастирите говорят и проявят, че те нищо не разбират. А те как разбираха, като Исус влезна в храма и го величаяха и го славяха? А фарисеите, свещениците, учените, богословите искаха да го убият. Е, кой разбира? Децата ли разбират или те разбират? Кой разбираше? Децата разбираха и го величаяха. Кажи им да млъкнат. Ако те млъкнат, камъните ще проговорят. Така че трябва да говорим наред и всичко каквото има в тая Библия, нищо да не заобикаляме, което не ни харесва на нас, нали? Ще го заобиколим и ще кажем, ето това не се отнася за нас.
И всичко това стана, за да се изпълни реченото от пророка. Става дума за ослето, нали, влизането в седнал на осле в Йерусалим. Това трябваше да бъде изпълнено, защото пророка е Захария 9:9. Кажете на дъщерята Сионова, ето твоя цар иде при тебе. Кротък, възседнал, ослица и осле, син на подеремни. Трябваше всичко това да се изпълни. Защо пророкува така пророка? Защото евреите очакваха да дойде техния месия на кон, на бял кон, като завоевател, да ги освободи от римляните и да превърне Израел във велика държава. Велика, каквито сега се борят най-различни държави да си оспорват първенството. САЩ, Русия, Китай, Бразилия и тя се надига и тя сега чувам, че бразилците и те надигали глас, че те били една от най-великата държава и всеки иска да бъде велик. А Господ иска да се смиряваме. Да се смиряваме, за да ни благославя. За да ни благослови. И той избира един малък народ. Израел на времето го избра, но Исус казва, че ще го отвърли и ще даде лозето на друг народ. И за съжаление имаше такава България братко, който проповядваше добрите самаряни, братството на добрите самаряни, че този народ е българския народ, който Бог е избрал. Кой е този народ? Църквата, брати си. Това е народа, който, на който Господ дава своята власт. И ние сме свидетели тая власт, той е дава на църквата и сме свидетели на чудеса, на изцеления, на знамения, които, защото Господ даде тази власт на църквата. Когато влезна в... Знаеме, нали, че хората са постирали дрехници по пътя, палмови, клонки и бейки, това в България няма палми, но пък има също върбови, пише в Библията некъде, да обичаме къщите си с върбови клонки, да не мислите, защото некои евангелистки пастири пропават, че това било езичество, но това не е езичество. Записано в Библията пише върбови клонки, директно ви казвам. Но нали сега не мога да ви го намеря, но ако напишем върбови, ще излезе там в конкорданса. И това нещо се изпълни, когато влезна Исус в храма, направи нещо, което никой не го очаквал, тъй като той е кротък, смирен. Но тук го подбуди какво? Божията ревност. Понякога най-кроткият човек, когато става дума за Божието Слово и за Божията истина, може да стане много ревности и много нападателен. И какво направи той? Прекатури масите на менячите. Кои са менячите? Ченджузите. Ченджурата. Нека си има, той не е против това да има ченджбюро, да си сменят хората пари, ама не в храма. Нали? В храма няма ченджбюро, няма, нали? И не трябва да има. И превърнаха храма в разбойнически вертеп. Изгони купувачите, продавачите, на гълъби и така нататък, и за да очисти храма и какво каза, домът на отца ми. Защото има проповедници, които казват,
цитират, нали, наистина има такъв стих, апостол Павел, който е в Атина, казва, Бог не живее в ръкотворни храмове. Там са се продавали ръкотворни храмчета, в които на този Бог, на оня Бог и така нататък. Бог не живее в ръкотворни храмове, Бог е Дух и истина, но Исус казва, всичко в Божия храм се освещава от оня, който го обитава. Кой го обитава? Божия Дух. Бог обитава Божия храм. Всичко в Божия храм се освещава. И освещават се иконите, освещават се дрехите на свещениците. Значи сте виждали, макар че протестантите, пастирите ще почнат да се присмиват, но някой от свещения слага патрахила върху главата на някой болен и болни оздравява, защото той е патрахила осветен. Дрехите на свещениците са осветени. Всичко това, което си служи, потира с който ние пиеме и взимаме причастие, всичко се освещава. Всичко се освещава в Божия храм. Не, ние сме Божия храм. Ние сме Божия храм. Наистина и ние сме Божия храм. Но да не говориме в какво състояние сме, ние сме Божия храм, когато такива хора, нали, започнат да спорят, да се препират. А защо спорят и се препират? Защото не знаят истина. Защото си мислят, че техното мнение е най-меродавно. Те са чули от някого нещо и почват да го държат и не знам кой беше този светия в Добротолюбието е записано, че препирните започват първо от многословието, второ от празнословието и трето от това, че човек си въобразява, че всичко знае. А истината е, че човек нищо не знае. Нали? По-миналия път ми го казах за Сократ, обвинили го и му казали, ти нищо не знаеш. Той казал, верно е. Аз нищо не знам, но вие и това не знаете. Защото вие и това не знаете, че нищо не знаете. А си въобразявате, че всичко знаете. Това и ние също. Не можем. Дадена не е тая Библия, но това не е всичко, което Бог е казал и каквото е извършил. Апостол Йоан казва, ако си запишеш всичко, каквото Бог е извършил, каквото е, кого е целил, какво е станало, еми тук пише само. Много хора доведаха в храма и той всичките ги изцели. Еми ако беха почнали да ги пишат всеки един, как ги изцелил, какво са били болни и така нататък, трябва още една такава книга. Нали, така че това ни е дадено, за да знаем Божията воля. Каква е Божията воля? Но това не значи, че извън Библията, ако нещо някой е казал някъде, ние го отвърляме. Защото има пророчества, които са за сегашно време, които са за България, тук не пише за България пророчества, които са за Русия, които са за Украина. Нали? Аз ви казах, прочетах, сестра ми го намерила и целените се избера в Бога. 81-ва година съм бил събуден, аз съм го записал, съм събуден на разпет и петър с думите. Молете се за Украина, молете се за Русия. Какво е това? Това е пророчество преди колко 40 години. Молете се за Украина и за Русия. Какво става сега? Избиват се ни. Избиват нещо. Невинни може би хора, ние не знаем, Господ знае. И за смоковницата. Много хора се чудат защо е казал Исус, като не е имало плод на смоковницата. Защо го е казал? Даде пример на учениците, че той е господар на живота, той е господар на растенията, той е господар на дърветата, на животните, той е господар. И той каквото каже, това става. За да му имат вяра, да му имаме и ние вяра. И те се очуди.
И кой му отговори той, ако имате вяра, ще кажете на тая планина, дигни се и хвърли се в морето и тя ще ви послуша. Нали? Да не се... Чували сте сигурно този пример, като прочел един християнин тия думи и казал вечерта, Господи, тук Витоша ми прави сянка, моля ти се да отиде в морето Витоша, да се махне от тук. И легнал да спи, сутринта се събуди и казал, Господи, аз знаех, че няма да се помести, а мърши да пробвам дали словото ти е верно. Е, като знаеш, че няма да стане, ти вярваш ли? Ти вярваш ли го на това, че няма да стане? Ами това, това вяра ли? Това не е вяра. Това не е вяра. Ако го вярваш... Не е проба грешка. И всичко, що поискате в молитва, с вяра ще получите. И тук набляга Исус с вяра, с вяра, с вяра. Сега не искам криво да ме разберете и да дохладвате на Илия Миланов, че той бил казал, че без вяра. Ма на мене ми казаха една сестра, един брат там от батка. Илия Миланов каза, че няма нужда от вяра. Не може Илия Миланов да каже, че няма нужда от вяра. Аз не съм чул такова нещо и няма и да го чуя. Не може без вяра, нали? Отиваме при Исус с вяра. Защото им казвам, ако го вярваш, ще... Ама Илия казва, Илия Миланов каза, че може без вяра. Господ ги изсирава хората. Не може без вяра. Трябва да има вяра. Ако той не вярва, и дават примери. Дали е там този, дето беше болен, баща му каза, помогни на моето маловерие. Но бащата вярва. Ако детето не вярва, майката вярва, бащата вярва, ми унази жена. Сирофеникийката. Дъщеря ми зле, страда от бяд. Исус изпита вярата й. Дали вярва? Не мога да взема хляба от децата и да го дам на кучета. Да, Господи, но и кученцата ядат от рухите, които падат от трапезата на децата. О, жено, голяма е твоята вяра и ти си. Вярата на майката, вярата на бащата, вярата на майката. Трябва вяра, не може без вяра. И тук евангелиста ни съобщава за това, че фарисеите, книжниците, тареите го обикалят, за да го изкушават, да го питат. И да го заплашват. Кой ти даде тая власт? Кой ти даде тая власт? От каква власт правиш това? И днес също продължава по същия начин. Когато в моя живот преди 50 години, може би, беше и царена Цветанка Харизанова от Герман, нали, аз сънувах сън, че Господ ми говори на сън и каза, помажи я, за да я изцеля. Днеска ще те извикат при един човек, който умира, помажи го, за да го изцеля. И наистина аз се връщах от село, с влака бех дошъл, минах пред скалите и там ме видеха две сестри, смеят се срещу мене. И аз ги питам, а какво се смеете? И ми смеем се, вика, защото питам, Валя, а къде да го намерим това брат Петър Велев? И тя вика, ето го, идва по тротуара. Ето го, какво има? Цветанко умира. И ми отиваме да се помолим. А вижте, нещата са подготвени. Помажи я, за да е цера. Отивам, аз помазвам, а тя умира наистина, не може да стане от леглото, болна от рак на стомаха, с ръцете, по вътрешните органи. Не може да диша и когато я помазах, страха на вижда видение, някаква виолетова светлина е обгръща и Цветанка вика, трябва искам да стана. И стана. Излезна, отиде от туалетната майка и се упокори. Ма тя не можеше да стане, ма тя умираше. Може, ма сега може.
Същият дух е сега, веднага са докладвали, веднага е докладвано с държавна сигурност и ме вика Румен Николов, майор от държавна сигурност, в първо район. Нали, ние с него се виждахме от време на време, ме викаше, да ти пращам ли известие. Викам, не е нужда да ми праща известие, къде да дойде. Ела в първо район. Отивам в първо район. Същите други. Абе, на тебе кой ти даде власт, вика да ми росваш? Ба ти да не си владика, бе. Кой ти даде власт да ми росваш? Викам, Бог. Какъв Бог, бе? Бог ми каза, иди помажи Цветанка, за да я изцери. Помазах и тя отърва. Ма ти нямаш право, бе. Кой ти каза, че нямам право? Имам право, айде. Забрани ми да не ми росва. И какво стана? Знаете ли какво стана? Всички пастири беха казали, Петър Велев никой да не го помазва, той няма тая власт. Той няма това право. И имаше един пастир Кирил Йотов ли се казваше в Конгрешанската църква. Кирил Йотов май се казва. И той в Конгрешанската църква ми извика и казва, брат Петре, на колко си години? Викам на 50. Значи това е било преди 38 години. Първите християни, които са навършвали 50 години и са били директно ръководени от Святия Дух, са ги обявявали за старейшини. Старейшините не са ги избирали като сега от държавна сигурност, а са били от Бога избирани за старейшини. Ти си на 50 години. Помазвай, не се съобразявай с никакви пастири и с никакви учители. Щом Бог ти е казал помазвай и си помазвал тази жена. И тя е станала и оздравяла, какво се притеснява? Един пастир. Другите, нямаш право да ми росваш. Нямаш право да ето. Кой ти даде тая власт? И аз трябваше да го питам този майор Николов, Иоанн. Кръстител от Бога ли е или не от Бога? Той веднага ще каже, не е от Бога. Нали? Защото те не са вярващи. Но мисълта ми е, че този дух е същия. Както тогава, също действа и по същия начин. Кой ти даде власт и да ми росваш? Ами, Господ ми даде тая власт. По-късно аз се молих и казах, Господи, директно искам отговор от Святия Дух и сънувах съм, че се разхождам и с една градина и разговарям със Святия Дух, той не го виждам, но го питам. Кой може да помазва? И Святия Дух ми отговаря, чувам гласа му. Всеки, който е бил ръководен от Святия Дух или в момента се ръководи от Святия Дух. Значи някой може да е бил ръководен преди 30-40 години от Святия Дух. Е бил ръководен някого от Святия Дух. Или в момента се ръководи от Святия Дух, може да помазва болните за изцеление. Това е отговора за себе си, което аз съм го получил. И тук в книжниците, ами какво да кажем? Ако кажем това, защо не повярвахте? Защо не повярваха те на Йоан Кръстител. Защо? Защо не му повярваха? Кажете ми. Защото ги изобличаваше. Рожби и хиднини, кой ми подсказа да бягате от идещия гняв? Рожби и хиднини. Защо? Сега съжалявам, но една сестра се обажда по телефона и казва, двамата ми синове, един е на 16, един е на 19, отказват да ходят на църква. И казват, майко, наситихме се да слушаме и да гледаме по църквите лицемерие. Тие млади момчета са се наслушали и са нагледали да гледат лицемерие. Нещо ги е съвладило. И ние трябва да се опомним, да видим как постъпваме с тия младежи, като дойдат.
Или им предлагаме, ела тук да танцуваме или нещо друго да правим. Аз вярвам, че Господ ще ги привлече тия деца към себе си, защото аз не знам дали тия деца изобщо дали са кръстени, защото по евангелските църкви чакат да се спасат, за да ги кръстат. Да се спасат и тогава ще ги кръстат. А Исус казва, който повярва и се кръсти, ще се спаси. А те казват, който се спаси, можем да го кръсти. Който е спасен. И ако тия момчета не са кръстени, те чувстват отдалечаване и се отдалечават. Това не значи, че ние трябва да напуснем църквите, защото не ни харесва проповедни. Няма такъв идеален проповед. Нали, в тая брошурка на Енчо Тодоров има накрая един разказ. Идеалната жена. Един мъж търсил идеална жена. И я намерил. Намерил е накрая. Нали, ходил в Америка, пет години обикол и намерил идеалната жена. Обаче не можал на служение, защото жената му казала. Виж какво, аз търся идеален мъж. Аз търся идеален мъж и затова няма да стане работа. Така имаме и ние сега, братя, които сме ги записали тук и се молиме да се оженят, нали Бог да ги благослови. Обиколете църквите тук, вижте има момичета, които искат да се омъжат. Ама тия не ни харесват, уния не ни харесват и така. Освен ако Бог, ако е Божията воля, изобщо да не се женят. Защото има и такава воля. По-натам за лозарите. Какво стана с тия лозари? Това са пророците, които Бог ги е пращал да говорят на първенците. Бог праща и сега да говорят на нашите управници. Да не се карат, да не се пият, да не се плюят едни други. Какво правят? Едни други се ругават и се плюят. И аз вярвам, че това той е сън, който ми се даде народно събрание, че много от тях се водят помня на този език. Падането на падане. Тие хора, които са в народ събрани и се приват едни други, той е виновен, он е виновен, обвиняват се едни други, ще се забудат пълното. Защо? Ма защо се фанете се нещо да правите ви? Тегнете се за този народ. Тегнете се за този народ. Едни ще правят сега, айде да не тръгваме в тая посока, искат референдум да се откажеме от НАТО, да се откажеме от Европейски съюз, да се откажем от една вход. Но това моя работа ли? Това моя работа, това ваша работа. Това е техна работа, там народът се върна. Или Чичо от село да го питаме, дедо ми или баба ми, вие искаш ли да влизаш в НАТО или не искаш? Това е работа на политици, на умни хора, които има в България такива умни хора. Сигурен съм. И двамата синове, кой изпълнява волята на отца? Ние сме тия. Кой? Сине, иди да проповядаш. Добре, тата, ще проповядаш. Малагина да спи под крушни. А другия каза, няма да иде, но се разсъни. Размисли и каза, о, трябва да ходя да работя. Кой изпълни волята на своя баща? Ами той, който отиде и започна да работи. Той изпълни волята, а не той, който само се кани. И той, те разбраха, че за те говори, че те не изпълняват волята на Бога. Говорят за Бога, приказват, но не изпълняват волята. И затова Исус им каза, по-натам ще разсъдим, сигурно следващата глава, ще поговорим. На Моисеевото седалище седнаха книжници и фарисеи.
Те говорят, но нищо не вършат. Затова, това, което ви говорят, да пазите, пазете. Това, което ви говорят да изпълнявате според закона, но да изпълнявате. Но не гледайте делата. По делата им не постъпвайте. И така, стопанина дойде, прати служите си да се вернат от лозето. Те ги панаха, напиха и ги изгони. Прати други и тех по същия начин. Прати сина си и те си казаха, а сега ще убиеме сина и ние ставаме господар. И така направиха. Това беше пророчество. Ето Исус пророкува, че ще убият сина. И като дойде господаря, какво ще направи с тия слуги? Злодейците ще погуби, а лозето ще даде на други лозари, които ще му дават то време плодове. Амин. Така ще стане и с нас, ако ние не му даваме плодовете. Защото тия събития, които стават, не са случайни. Сега пак прочетах там в Братска любов, да ме чуе Енчо. Той повтара думите на професор Свилев, че той коронавирус са го измислили някои там, които са решили да намалят населението на Земята. Нали? Къде не са творци, да не са творци, да измислят. Да. Моля ви се, това нещо да ме чуе Енчо Тодоров, да не повтарят тия глупости, че американците са измислили коронавируса да намалят населението на Земята. Не може! Ние казваме и затова в по-лесно се подвеждат протестантските вярващи. Защото православните няма да се съгласат с Енчо и с професор. Защо? Защото те знаят символа на вярата на Исус. Вярвам в един Бог Отец. Творец на всичко видимо и невидимо. Единствени. На бълхи, на комари, на всичко Бог ги е сътворил. Всичко, което съществува, бактерии, коронавирус, Бог го е сътворил. Те са ги сътворили да се намалят населението на Земята. Те могат да намаляват населението на Земята, могат да отравят, могат да убиват, могат. Убийците. Но не може да кажа, че тия са го сътворили, ония са го сътворили. Нали? И Цонка не вярваше, че има такъв коронавирус, ама отиде и мина през болност. И слава Богу, че Бог ето е пред нас, жива и здрава. И други не вярваха. Не, това е американците. Никакви американци. Демон. Аз знам какво е. Защото Бог ми го показа. Демон, който Бог го е сътворил. И Бог го е приготвил за определено време. Когато ще почне да очиства земята от... Знаете от кои? От търните, бодилите и от плевен. И 21-я година, па, да, 2021 година, през месец април, мисля беше, аз чух през нощта започва очистването на земята от търните, бодилите и от плевени. Кои са тия търни, бодили и плевени? Ако не сме се покаяли, ние сме. Ако не сме се покаяли, ние сме. И отделянето на козите от овците. Започва отделянето на козите от овците. Кои са козите? Които те всичко знаят, които те се налагат. Те, техното мнение е най-важно. Най-важно. И тогава ще даде лозето на друг народ. И този народ се казва Църквата Христова. Църквата Христова може да има българи, може да има руснаци. И има руснаци. Има украинци, има американци, има евреи, има араби. Това е Църквата Христова.
И затова тук искам да кажа пак да не чуя, не чуя брат Енчо Тодоров, нали, той е настроен срещу мюсулманите, обаче и професор Свиленов и той е малко настроен срещу мюсулманите, но не може да отидеш при мюсулманите с омраза и те да те прегърнат с любов. Не може. Който се е омраза, ще намери омраза. Така. Това ви казвам, защото аз бех при мюсулманите в Египет. При мюсулманите в Египет. Първо ги попитах как е на арабски, на арабски език мир вам. И те ми казаха салям. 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 На арабски е салям, а на еврейски е шалом. Те са близки ни. И когато отида в едно предприятие и кажа салям, те ма саляма ми отговарят. Мир и на тебе. Ма салям, мир и на тебе. И като почнем да говорим, те ми слушат, не ми правят мизерии, като мене го са му почупили стъклата на колата, пробили са му това гумите на колата, ами ти като говориш против тека ми, ти какво искаш? Ти какво искаш от тека? Те са човеци като нас. Как ще им повлияваме, ако не им говори, мюсулманите се кланят на луната. Намерете ме един мюсулманин, който да ви каже, че се кланя на луната. Има ли такъв? Който да се е поклонил на луната? Ама защо не напишете, че Путин и там руснаците се кланят на петолъчката? Защото луната е била, нали, на Вавилон, там са вярвали, нали, в Вавилона, преди да дойде луната, е била петолъчката. Звездата на Ищар. И тази звезда на Ищар е на Кремъл. Има ли в Москва руснаци, дето са колоничени и се кланят на звездата? Но... Може и да има. Така е. Но не можем и ние да привлечем тия мюсулмани. Мюсулмани, ако им говорим, вие се кланате на луната, вие сте езичници, вие сте такива и те да ни прегърнат. И вижте какво стана с мене в Египет. По едно време аз си седа там в канцеларията и идва някой мюсулмани и ми носи грозде. Другия ми носи пъпеш, нещо ми носат. Викам, какво правите ви? Какво правите ви? И те цъкат така. Това. Ние разбрахме, че мистър Питър е човек на Аллах. Как разбраха? Как разбраха, че аз съм човек на Аллах? Нито съм им говорил за Бога, нито съм им казал, че съм човек на Аллах. Разбрах. Защото само ми каза салям. Салям. Мир вам. Ама ти не мога да казваш на мюсулманите мир вам. А какво да им казвам? Вие сте идолопоклонници. Да се покаяте. Мохамед е лъже пророк. И те ще кажат браво. Нали? Ето Димче ще ми каже, питал ги. И сега, чета в тая брошурка на Енчо Тодоров, че е дошъл от Америка някакъв пророк, нека ме чуе и да ме чуе всички с тия лъже пророци от Америка. Когато беха изборите, дойде един пророк от Америка и каза, че Тръмп ще спечели изборите. Помните ли? Да. И го пишеше в неговата брошурка. Е, спечели ли Тръмп изборите? Еми не ги спечели. Тогава той пророк какъв е? Ами лъже пророк. Сега е дошъл някакъв, който казва, че пожар ще стане на Родопите, ще пламнат Родопите и всички мюсюлмани ще станат християни и ще стане големо съживление. Мога да се обзалува, че това не е да стане. Не може да стане, когато вие говорите против мюсюлманите, че те са идолопоклонници, че те са слуги на дявола и така нататък и те да ви повярват. Няма да ви повярват. Не може така да се годи. Наистина има неща, които трябва да се кажат на хората за мюсулмани. Трябва да се кажат какво пише в Корана. Нали, верно, не ви казвам, взимете да четете Корана. Обаче вътре в Корана пише за
Мойсей, Мусър. Пише, целият арабски свят, когато говорите и идете между тях и почнете да им цитирате притчи, те ще ви кажат, ние го знаем. Ние го знаем, ние тия притчи ги знаем. Те са притчите на Сюлейман. Знаете ли кой е Сюлейман? Соломон. Соломон. А тук си се е омраза срещу тия хора. И когато отидеш и ти говори с тях така, и те те разбират и те приемат, че ти си християнин и ти казват. И аз им казвам, всички вие тук, дето сте събрали, може да станете християни. А те викат, не може. Защо? Защото трябва Аллах да те избере за да станеш християни. И знаете ли, че това е истина? Че те говорят истина. Да. Ако отец не те привлече, не може да повярва. Ама ние ще направим целият свят да повярва. Но не може да направи тебе хора. Ако отец не те привлече, и ние сме блажени, че Бог ни е привлекал към себе си, за да може да приемем Неговия син. Ама минали сме през изпитания, ама минали се, няма да стане така понареждан. Може да ходите на църква, може да скачате там, може да пеете, ама това е, не е дело на Святия Дух. Запомнете го това. Това е дело на душата. Това е дело на плътта. Скачането, рипането, викането, крещенето, това е дело на плътта. Духа, при духа има нещо друго. Падаш и почнеш да плачеш тая песен, дето я пеяхме тук. Чадо, не плачи. Тогава действа. Когато те събори и когато почнеш да ревеш и да плачеш за греховете и да хълкат, тогава действа духа. А не когато пляскат, скачат и танцуват. Това е дело на плътта. Това, което... Моля? Ръкопляскането в църква какво е? Ама същото е. Артисти. Да ръкопляскаме на Господ. Той да не е шоумен. Влизам в НДК-то, има конференция. Брат Павел Игнатов е на Абона и вика, брат Петър Велев влиза на конференцията да му ръкопляскам. И целият народ ми ръкопляска. Знаете какво усетиха? Усетих се смачкан, унижен. Какво ще ми ръкопляската бе? Аз съм плът и кръв, какво ще ми ръкопляската бе? Все едно, че съм отишъл на театър. Отишъл съм на театър и там викат артиста Петър Велев, нали, да му ръкопляскаме. Аз артиста... Точно това го каза Христо Поличев. Точно това го каза Христо Поличев преди повече от 40 години. Бяха дошли едни американци в сряда на молитвеното и те нещо стана и те почнаха да ръкопляскат. А Христо Поличев седеше винаги на първия ред. Да. Стана и каза, брати и сестри, тук не е театър. Това са неговите думи, винаги са... Ама има Вселенски събор, в който е забранено на християните да ходят на театър. На християните има Вселенски събор, предупреждени. Защо? Защото там на театъра свети Йоан Златус, нали, говори какво представлява театър. Една жена на гримирана, подстригана, гологлава, става ръкомаха и говори и съблазнява мъжете. Едно момче си е пуснало косата и се прави на жена и се облекал като жена и също изкушава и излага мъжа и жената. И мъжа си излага, и жената си излага. Нямат работа християните в театър. Забранява се на християни да ходят на конски надбязвани. Така е записано, тогава има конски надбязвани. Забранява се Вселенски събор. Какво ще чуваш в театър? Има ли в театъра Господ? Мещата се говори за Господ. Понякога се ръсят подигравки. Само подигравки. Коли и присмивателства и подигравки. Горките християни, казва Свети Йоан Кръстатски. Горките християни тичат по театрите, тичат по забавление. Горките християни. Горките християни.
И така властта ще се даде на оня народ, който служи на Бога. Това са ония християни, които ще служат на Бога. И затова, моля ви се, внимайте, защото сега се развихра този дух на лъжепророка. Това са лъжи, ние сме свидетели, ще видите дали ще стане в скоро време бум и голем огън в Родопите и всички Родопите ще приемат Исус. Нема да го приемат, пити си брат Димчо какво са му казали там. Ако дойда да ти проповядвам тук, да се откажеш от исляма и да приемеш, какво ще направи? Задължен съм да те убия. Задължени сме да те ликвидирам. Как ще ги привлечем? Като им кажем, вие сте езичници, вие сте идолопоклонници, вие се кланате на луната. Никой не се кланя на луната. Питай някой турчин, кланали се на луната. Ама на знамето на турците е нарисувана луна и на джамиите има луна. Е, какво това? Ами вие кланате ли се на лововете? На българското знаме има лов. Кланате ли се на лововете? Има, на българското знаме има лъв. Как трябва да привлечем тия хора? С живота си, с поведението си, с живота си, с любовта си, с добрините си. Аз съм изобличен няколко пъти, като бех в Египет между тия мюсюлмани и се оказа, че точно мюсюлманите ми помагат. Единия път, както вървех през пустината, по магистралата колата завря, там 50 градуса. Те, медиите лъжат, че е 40, но той към 50, за да може тия туристите да не се отказват да ходят в Египет. И завря колата, и аз спрех, бих там на едно место. И по едно време идва някакъв човек и казва, питаме дали има проблем. Викам, има проблем Майя. А, Майя на арабски значи вода. И по едно време той пристига и носи едно канче. Викам, о, то ми носи, сигурно ми носи вода да пие. Обаче след малко жена му е на едно каче на главата отгоре и така свалихме качето. Викам, остави тук, поговорихме, аз бъркам да му плата, да му дам там някакви долари, той вика, но заради Аллах. Аллах е наредил, като видим човек в трудност, да му помогне. Помогна ли ми този човек? Човека гарваш. Нали, източих водата, поседех малко и чаках, налех си вода, тръгнах си и си продължих пътя. Друг един случай, там ремонтирах колата на търговския представител, един Мерцедес, иди да я пробваш до там, пирамидите, навръщане на пирамидата, точно пред френското посолство, чух и спрем. Идва едно детенце, е толкова малко, на 5-6 години. Аз отворих капака, той ми посочи делкото и вика ена, ена. Ена значи тука, тука. Викам, бей го тука. Бей го тука с това ена. Ма той пак се завърти и пак ена, ена. И изчезна некъде. И води един мъж такъв грамаден, едър като брат Яло. И той носи един акумулатор и два кабела. И аз отворих, обаче от тук погледнах, там погледнах, отворих дълкото, наистина там е. По вредата там има един вятър, казва се Хамсин. Хамса е 50 на арабски. 50 Хамсин. Дни. Духа 50 дни от пустинята към града. Всичко се оттиква в прозорци по най-различен начин, обаче като ядеш песък в устата. И той е хамсин, той е фирма.
пясък влиза вътре в делкото и го задръства и те сложили, така са го направили, нали, специалистите, сложили една метална ламаринка вътре, за да покрие делкото, обаче тази ламаринка се е изместила, дава на късо и изтощил се акумулатор и до там. И аз се върних тази ламаринка, обаче той арабин ми даде, нали, заде с неговата кола, запалихме, той си тръгна, той е с акумулатора. Акумулатор и аз пак вада да му дам пари, той ги не. Ама той мъничък го питах, месия, защото там християните ги наричат месии, не са, не ги наричат християни, а месия. Месия, той ми каза, вместо на мен, мюсулмани, баща му и той, какво направиха? Еми дойдоха и ми помогна. Какво направиха? Еми това, което до Самарянина. Това, което Самарянина. И аз сега тия хора да ги мразя и да вие сте идолопоклонници, вие сте такива, вие сте и как ще им, повлияш на тия? По този начин. С омраза, няма да стане с омраза. Трябва да ги обичаш такива, каквито са. Верно е, такива са. Сега ние се молим за един мюсулманин, българо-мухамеданин, който повярвал, той гледа нашите предавания, слуша нашите предавания, и майка му и баща му са казали, ако станеш християнин, ще те убием. Задължени сме да те убием. Обаче аз вярвам, че и те ще повярват. Защото така обещал Господ, вярвай, ти ще спасиш ти и целият ти дом. И те ще повярват. И ние трябва да се молим за тия хора, Господи, докосни ги. И той знае как да ги докосне. Ама не да ги хулиме, вие сте врагове, вие сте такива, вие сте. И така, този народ е църквата и този народ сме ние, брати и сестри, които трябва да държиме това лозе и да даваме плод. Да даваме плод. Един 30, друг 60, друг 100. Как? Като помагаме на хората. На хората, които не вярват. Като отидем и им кажем, има изход. Дали, немаш... Нема проблем, нема изход. Докторите казаха, до тук сме. Има изход. Има. Една сестра Пенка в работата, където работех, магазинерка беше при нея, отивах и взимах материали от нея, Стефанова за главата и пръшка там ги кап. Пенка, какво става, бе? Главалите му ли? О, не мога да си представиш, бе. Нищо не помага. Хода по лекари, по билкари, по гледачки, по нищо не помага. Страшно ме боли главата. И към аз познавам един лекар, който може да ти помогне. И тя ви... А, кажи ми телефона. Към телефона, аз лесно ще ти го кажа, обаче той има едно условие. Какво условие? Трябва да повярваш в него. Тя се сети веднага. Вярвам. Вярвам. Само там ми е надежда. И към дай ми една кърпа, ние ще помолим и за тебе. И нашия лекар ще ти цари. Тя даде една кърпа, ние се помолихме. Помазахме кърпата, занесах я. И на една-две седмици видяха, викам, какво стана с главоболието? Не смея да ти кажа. Защо? Ми да не го загубя. Нема да го загубиш, край. Нема да го загубиш. Ето го нашия лекар, който изцелява всяка болест и всяка немощ. Така ние сега се молиме, Господ да ни благослови, да ни помилва. Ако имате въпроси към прочетеното слово, нещо искате да кажете. Или иска да свидетелствате, като миналия път, Цонка свидетелства за нейното изцеление. Ако не, казвай, Панчо. Искам да благодаря на Бога, защото моите шефове за пореден път ми помогнах. И съм убеден, че и те като тези два мюсюлмани имат вяра,
но те имат християнска вяра, те са християни и изповядват тази вяра и ми помогнаха материално, отново ме стимулираха и аз съм им изключително благодарен. И казаха, че при добро стечение на обстоятелствата и при добри времена и нови материални благословения ще бъдат пак те помогнат. Благодаря на Бога. Тук искам само да допълна това, че в Корана е записано: уважавайте и почитайте християните. Да. Защото Иса ще дойде, той ще дойде и те го чакат да дойде, за да съди живи и мъртви. И ако те живеят в мир с вас, и вие живеете в мир с тях. И каквото можете им помагайте. Това пише в Корана. А не пише избивайте ги. Кое? Не пише избивайте ги. Не пише избивайте ги. Така че тия, сега съжалявам, ама аз знам, че има тук привърженици на другаря Путин, ама той е християнин. Кръсти се, аз го видях по телевизията, държи една голяма свещ. Да. И казва: ракетите е върху Киев. И това какво е? Това какво е? Християнин е? Християнин е, ама какъв християнин? Не може. Не може да издава заповед на ракетите да пускат бомби върху Киев и да аз съм християнин. Вие вярвате ли, че Исус ще каже на апостол Петър: абе, взривете Москва там, Кремъл. Взривете го. Ще каже ли това нещо? На некоята ели, иди в Рими и там взриви парламент. Нема да го кажа. Кой е християн? То, който изпълнява Божите заповеди. Не убивай! Амин. Това е заповед от Бога. И съм я казал аз. И всеки, който убива, ще отговаря за делата си. И всеки, който стреля и убива, ще отговаря за делата си. А кажи с сърцето. Аз искам да прохваля Бога. Значи не помня, 3 месеца или 2 месеца ми заболя долу кръка, долу петъра на кръка и ми се чу пръстите. И така силно ме заболява, че от време на време аз като се моля, да. И така бързо казвам на този дух, защото усещам, защото ми заболи, като се помоля, го няма. След това пак, ама това вече 3 месеца горе-долу казвам. И благодаря на Бога, и тук е два пъти представих нуждата пред Тебе, да. Нали? И сега Бог ми изшери смъртнаха за йотосите, за затварението. И искам да кажа, преди 2 седмици, аз съм го казвала, отивах на църква, в Божията църква, и някакво момиче с колело минаваше, и аз не съм го видяла. Как не съм го видяла, не знам, но то не ме е видяло. И само се разминахме без нищо, ако му беше отдадено от колелото, щях да падна на цимента и не знам какво ще да стане. Благодаря на Бога за неговата милост. Искам да благодаря на Бога за сестра ни от Петри Шпенка, където тук 2 пъти я представих. Тя имаше рак тук на носа пъпка. Значи тук и беше на окото, от окото и се беше преместило на носа. И тя вика: Цеце, това е рак, ама нема кой да ме даде на лекар и не иска да ме водят на лекар, нема ми нищо. И вика: това е рак, Цеце, вие ще дойдете на погребението ми. А вика: не вярвай такива неща. И понеже втория път, като се молихме, и на брат Панчо се даде, че не помня точно как, че е гръмнало нещо. Нещо беше такова, нещо е гръмнало. И каза: това е известие някакво. И аз вкъщи викам, сега дали е лошо известие, дали не. Но вчера разбрах, че пъпката е паднала, слава на Бога. Това, което смяташ вчера, тя не е ходила, обаче пъпката е паднала. Аз си дадах мирния договор. Тя се молеше на мирния, помолила се. Викам: ви има нещо, което пречи, истински се покайпа. Ами вика: моля се, аз вика по цял ден се моля, ама вика е рак, вика и ще си отида. Обаче, въпреки нейното неверие, Бог е изцелил. Паднала е пъпката и няма. Където смятам, че е рак. Това е известието, където се даде на брат Панчо, че гръмна нещо. Гръмна. Да, това е известието. Добре. Мога ли да кажа нещо само? Значи, когато имате някакви болешки,
Потърсете стихове, които говорят за изцелението. Прочитайте ги с вяра. Ето тази сестра, която беше ходила при онази жена болна от рак и се бяха молили, тя беше им чела стихове, които говорят за изцелението. Не само за изцелението, но по принцип за изцелението и да се вярва в тези стихове. Амин. Няма да умра, но ще живея и ще разказвам делата Господни. Амин. И, ама... Аз по-после ще подсетя за сестра Емела да се молим. Да. И така напоследък такива тежки нападения се случват. Имаме една молба, ние сме склонни да почваме да се общуваме, когато има такива нападения, тя нали, слуша. Музика, говорят и различни неща и почва да увлича се да разговаря с тях. По-добре е да не се общува с тия духове, брата и сестри. Защото всяко едно такова действие е провокация да ни увлече и да се подхлъзнем. Уж че нещо ще кажем, ще разговаряме и това и вече надолу е парзалка и отива в гената огън. Опита да разговарят с падналите ангели или с дявола ще се провалите, защото той е много хитър, той е лъжец, той е баща на лъжата и вие искате да го излъжите. Няма да можете да го излъжите. Мисълта ми е тази, да го получим. Или да го получим, или нещо. Исус им забраняваше на бесовете да говорят. Защо им забраняваше? Защото те лъжат. Те каквото и да кажат, те така ще го кажат, ще да те подведат. Сега и факта е такъв, че тя е нападната от някакъв. Нали, тя също е била мюсюлманка, повярвала е, но е страшното това, защото аз сънувах съм. Има една песен, руска песен, неужели идеш ти не принял Христа. Тя не е приела Исус Христос в сърцето си както трябва. Това е истината, сигурно, защото Господи Исусе Христе, моля ти се, ти можеш да го говориш това, но трябва да отвориш сърцето и кажеш, ето ме, такава каквато съм, влез моето сърце и очисти сърцето. Ние си молихме. Но тя чува някакви гласове там, родопски, нали, родопски песни, така че ние сме свидетели, ние тук пяхме една песен, че ще пеем в присъствието на Бога, в небето ще пеем. Вечно. Даже пише, вечно ще пеем. Как ще пеем вечно? Как? Като духа ни пее, нали? Аз също съм имал такава опитност, че може да работя нещо и духа ми вътре пее някои от тия песни, които ние ги пеем, нали? И слави Бога. Духа ти пее без ти да изговаряш с думи. Нали, някои от тия песни. Но, някои сестри казват, нали, да не казвам кои са, една сестра казва, брат Петре, и на мене ми се запява. Сестро, кой ти се запява? Коя песен? Партизан за бой се стяга, метна пушка на рама. А кой ти запява така песен? Кой ще ти запее партизан за бой се стяга, метна пушка на рама? Това е демон, това е духа на антихриста. И той може да запява. Имайте предвид, че той всичко може да имитира. Абсолютно. Нали, говорихме по този въпрос. Единственото нещо, което не може да имитира, е любовта. Но и той може да те излъже и да ти каже, че много те обича. Може да те излъже, че те обича. И това, което не може да имитира, е това, което дава Святия Дух. Когато дава такъв език, кодиран език на някой, той не може да го разбере никой. Защото Святия Дух го дава на моя дух, да. Нали, аз да го кажа, да кажа тия думи на Бога, на Святия Дух. Да се помоля с този език. Тогава той не знае какво за какво се моля. Тогава той не го знае, този език. И затова сега разни брошури, днеска една брошура там, чета не е на... Някакъв друг някой ми ги дават да ги проверявам.
ако езика, който е даден на християнина, не е разбираем, не се, нали, на друг език, това не е от Бога, а това не е верно. Ето. Пастири, специалисти, евангелизатори говорят неща, които не са верни. А апостол Павел казва, че езика е кодиран. Той не го казва кодиран. Когато говоря на непознат език, никой не го разбира този език. Само Святия Дух го разбира, за да не може дявола да разбере за какво се моли и да не пречи. Защото той веднага взима съответни мерки и пречки. Аз се моля за тая сестра и той взима мерки. Сестра Лили и той взима мерки или се противопоставя. Но когато се моля на език, тогава той не може, не знае какво да направи. Но това пеене постоянно, това е, когато е от Святия Дух, то те изпълва с радост, с ликуване, че Господ е с тебе, че Той е в сърцето ти, а не с смут, а не с объркване. Но то няма да пее родопски песни. Сега пак се връщаме на арабския фолклор, нали, песните им на арабите са пълни с стихове от притчи и от стихове от псалмите. На арабите. Това, което ние... Тук за това не мога да се разбереме нито с професора Дешко Свидър, нито с Енчо Тодоров. Техният фолклор е пълен с псалми, Давидови псалми и притчи Сюлейманови. А нашия фолклор, българския фолклор, знаете ли с кой е пълно? С самодиви. С самодиви, магьосници, с не знам какви, нали, песните, какви са ни, или обикновения живот, нали, заблеяло ми, агънце, не знам какво, еди каква си Тодора, какво казала, еди що си, но еди кой си любовник, еди самодиви, ели какви бяха там, кукери и така нататък. Така че нашите примери, които има или такива традиции, нашите традиции, които ги има, трябва да се внимава какви са тия традиции и какво прославят. Я извинявам се, на Тодоров ден ми се обаждат от телефона сестри от 50-та на църква. Брат Петре, днеска е конски великден. Какъв конски великден? Днеска било конски великден на Тодоров ден. Никакъв конски великден, днеска е Тодоров ден. Има един мъченик Тодор, който е умрял заради вярата. Какъв конски великден? Но това е в традициите на България. Конски великден ще има надбегване с коне. Те може да... Комунистите го наричаха по някакъв начин. Те го промениха дед на коня или ден на магарето, или ден на овчара, ден на козара, не знам, ден на едикой си. Само и само да не е християнски празник. По текста може ли нещо? Да. 19 стих. Аз се извинявам. 19 стих, да. За смоковницата, в другото Евангелие даже се казва, че защото ние е дошло времето. Да. И тук да роди. Някой би могъл да се смути, да каже как несправедливо към едно растение, да чак да го проклее заради това, че няма нищо и да изсъхне и така нататък. Има малко такъв елемент, който може да смути и слабо вярващи хора, пък и може би и други. Нещо в тази посока, ако може... Сигурно сте слушали проповеди върху тази тема, аз не я приемам тази тема, че смоковницата е Израел, еврейския народ, и че той ще бъде отхвърлен. И че Бог е отхвърлил еврейския народ, а това не е верно. Как ще отхвърли еврейския народ? Исус е по плът еврей, Дева Мария еврейка.
апостолите, първите апостоли и евреи. 70-те апостоли са евреи, как ще ги отвърли? Не ги отвърли, това не е верно. Това аз съм слушал от Навона такива пророци. Господ е отвърлил еврейския народ и сега нас, нали, 50-те специално, те са с големи претенции, нас не е време, ние сме този народ, който на нас ни дава Господ тая власт и така да се. А други път ние сме българския народ, Бог е избрал българския народ. Понеже сте много големи, нали, християни, избрал ние българския. Избрал е християни от българския народ, избрал е от турския народ, избрал е от еврейския народ. Но това е църквата. Това е църквата, която е избрал. А смоковницата е дал един, това аз така го разбирам, един пример, нали, че каквото вържете на земята, ще бъде вързано на земята. Една дума, каквото говорите, той не е дал пример на някой болен да му каже, нали, да ти изсъхне ръката или устата или езика, защото ако беше го казал, то щеше да стане. Но даде един пример с едно дърво, че той е господар на Вселената, че му е даден всяка власт на небето и земята. Даде това пример с това дърво, както даде примера с вятъра в езеро. Млъкни, замлъкни и той утихни и той утихна, че той е господар. А не че дървото, това съм го слушал, нали, като проповед, но не го приемам. Че тази смоковница е израелския народ и Господ я отпърнал и тя изсъхнала и край с еврейския народ. Няма такова нещо. Няма такова нещо и сега в Израел има евангелски църкви, има православна църква, има католическа църква. Християни, евреи. Има християни, израелтяни, евреи, които са християни. И, нали, ето, това и моди прави евангелизация на Голгота. Сега има хора на Голгота, правят евангелизация. И ето тая Хилда е християнка, ето ни се опазна да се молиме за нейния брат Йосиф. Те са евреи, баща и евреи, Маркокей се казва баща и те е казвал, но той е починал, майка е еврейка. Еврейка е, но е християнка. Тя, майка и Йосиф направиха отричане по мирния договор и казаха по скайпа. Отричам се от Сатана, отричам се от духа на Антихриста, отричам се от духа на лъжепророка. Приемам Господ Исус Христос за мой личен Господ, за мой личен лекар и универсален лекар. Приемха го и те са мои сестри и Йосиф е мой брат, еврей. И затова, нали, някой, един от евангелистите каза, че не беше време, нали, да се потърси плод. Да има плод, нали, да има плод. Смоковниците имат някакви преди да цъфнат, аз не го знам, но съм чел някъде, че има нещо, което те ги, както при джанките при нас, нали, не са озрели, обаче перат, децата ядат още съвсем мъничи. Така и при смоковницата има нещо такова, което децата го перат и го ядат. И може би Исус е потърсил такова нещо, поне не е било време, но не е имало и такова нещо. Само листа, пише тук, само листа. А това само листа означава и нещо друго. Само приказки. Една сестра беше станувала сън, че отива в небето, отваря се една книга, голяма книга и съдята гледа. Нали? Казва името, еди кой си, поглежда в книгата и казва. Само листа, няма плод. И тя тогава се събужда, скратка се. Какво е това само листа? Само приказки. Само език говори, а иначе делата ни не са християнски. Това означава само листа. Това е което аз го приемам, не ви го налагам, приемете го както искате, но ще намерите такива
преди 9 септември писали много книги, че Бог е отвърнал еврейския народ и е избрал българския народ. Това е лъжа. Защо тия книги ги пратите в печката? Не е избрал българския народ, е избрал църквата. Да. Добре, да се молим, е? Може, Марко. Искам да предложа нуждата. Една сестричка трябваше да дойде тук, ме е на работа и не успявам. Предстои операция в четвъртък, киста на гърдата, всичко е изследване направено. Или може да ми се понамаляло, е, но лекарите казват, трябва да има операция. Тя да предложи в църквата, помолете се, вика за мен, Бог да реши. Добре. Бог може да ги стопи. Как се казва? Нели. Нели. Да. Нели. Сестра Нели, Господ да я прицели. Сестра Бойка, Бог да я благослови да я прицели. Брат Димчо, Бог да го благослови да го прицели. И моето кръв да се нормализира и за карта ми да се нормализира. И моето кърво натрувано да се нормализира. Стабилно, равно, стабилно. Равно. Сестра Розалия и Кристина, Кристина. И Мела. И Мела. Брат Мирослав. Брат Мирослав. Мирослав, Миро, Светелина, да, Мариана и Тетка. Иво и целия им дом. Иво, аз... Твоя Иво за пълно изцелени. Имам такава лепо благодарност като майка. Нали се молихме миналата сряда, вторник? Да. За това, че... Подробности няма да казвам, но слава на Бога, че Бог го е запазил. Защото тромб се откъсва от кръка и засяза между сърцето и белия дроб. Но казва слава на Бога, Бог ме запази, а помаза брат Петър Грешка и той веднага я облече и каза, о, благодаря ти Боже за твоята голяма милост и поздрав. Ще дойде някой ден, лично той ще си каже свидетелството, но аз като майка, много малко той споделя с мен, за да не ме тревожи, но това е което успях и благодаря на Бога за всички вас и за това, че Бог е много милостив към своите си чада. Той знае. Бог да ви благославя. Амин. Господи, благодарим ти за изцелението на Иво. Вярваме, че той е здрав. Алелуя. Че изцелява твоите рани. Амин. Благодарим ти за сестра Тонка. Алелуя, благодарим. И тя е между нас здрава. Благодарим ти за всички нас, които сме тук на това място, че ни опази от коронавирус, от други болести, от други страдания. И сега между нас, ако има някой болен, някой измъчен, моля те, Господи, молим се за сестра Евдокия, която има проблеми с здравето. Благодарим ти, че не е картиром, но махни го това образование от тялото и целия съвършено. Молим те за тази сестра Нели. Стопи това образование на гърдата и ако е оперената и чезде в името на Исус. И демона на ръка да напусне духа, душата и тялото ни. Благодарим ти за брат Иво, за съвършено изцелени и тия тромби да не се появяват повече в тялото му. Изцели го съвършено, Господи. Молим ти за сестра Имела, освободи от този демон, който и се представя като родопски певец. Ние те молим, Господи, да замлъкне. Да млъкне в името на Исус и да не прославя тия пушачи и да не прославя цигарите и тютюна. Господи, помилвай сестра Имела и те молим и ти, Душе Святи, да запяваш хубавите сионски песни, които прославят Римия Бог, които прославят възкърсване Господ Исус Христос. Молим и ти, Господи, ако има наследване обремененост, сестра Имела разруши всички планове на
дявола да използва наследствената обремененост, ако ми изговори клетви, прокоби, унищожи ги, разруши ги и я пусти на свобода. Придай вяра, че ти ще изцериш, защото тя оплашена, че скоро ще умре. Да не го говори, да не го изповяда, защото ние знаем, че ти си, който правиш да се раждаме и ти си, който правиш да си отиваме от този свят. Да, така и сестра Имела, когато ми дойде времето от ти, да я вземеш и да я прибереш, а не да трепере тя, че утре или други ден ще умре. Моля те, придай вяра. Амин. Амин, Боже. За брат Мирослав в Германия, Господи, ако му предстои там химиотерапия или некои лечение, ние се молим и ти бъди до него в болницата и спаси го и изцели го. И чуй молитвата на църквата, чуй молитвата на дечицата му, молитвите на съпругата му, чуй нашите молитви и нашето. Нашата молба е да проявиш Твоето милосърдие към Мирослав. Господи, да го миросаш и той да бъде миросан с огъна, силата и действието на Святия Дух. Амин. И да бъде изцерен и унищожен на всяка ракова клетка в крака му и в тялото му. Съвършено изцерение, молиме Те. Благодариме Ти за това, че ни дава здраве и сили. Сега те молим за брат Димчо и цари сърцето му. Има болки в областта на сърцето, не знаем причината. Молим Ти да я откриеш и да я премахнеш. Господи, помилвай го, ако има наследствена обременност, покри Ти с Твоята кръв. Ако има изворени клетки, заклинания, магиотни чувства, разруши ги, унищожи ги. И върни ги на главите на магиотниците, за да се спасат душите им. Господи, помилвай ни. Дойди сега души, свати и върху това събрание. В името на Господ Исус Христос се молиме. Дойди върху нас и ние Бога. Темето на главите ни и до пръстите на краката ни, всяка болест и всяка немощ. И изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай крака. Молите за сестра Мария. Изцери краката ни, Господи. Изцерявай кости. Изцерявай стави. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай бъбрици. Изцерявай стомаци, черва, панкреас. Изцерявай сухожилия. Изцерявай кожни заболявания. Стопявай и унищожавай тумори. Раци. Болесни духове в името на Исус, напуснете телата ни, напуснете душите ни, напуснете духовете ни, напуснете домовете ни. Алилуя! Слава да бъде името Ти, Господи, благодарим Ти, че ме посещаваш, Ти ги изцеляваш, Ти ги пазиш, Господи, благодарим Ти. Слава на името. Сега искаме да се помолим с молитвата, с която Твоя Син ми е научил отчествата и правени да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ
Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И от Духа Святия, Господа, живот горящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците пред нас свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнеме, ако има възпремение. Така, за когато се молихме първата молитва, когато брат Петър се молеше да бъдем подпомогнати, виждам един брониран войник. За сестра Имела. За изцерени. Значи, няма да умре, но ще живее и ще разказва за делата Господни. Такава вяра трябва да има. Така, за Мирослав. Виждам една колерникарска кола и до нея един колерникар с шлем, лъскав шлем на главата. Така, за различните... За различните болести, за които се молихме, както и конкретно и специално за брат Димчо. Значи, за човека не всичко е възможно, но за Бога всичко е възможно. Така че вярвайте в това. Моля да се да имате в молитвите афганистанския народ преди няколко дена. На афганистанско-пакистанската граница стана земетресение по-голямо от 6-та степен и са загинали над 1000 души, има много ранени. Вчера хвърлиха една ракета, две ракети над един магазин в Украина и там има много загинали и тежко ранени. Имайте ги в молитва тия хора. Дай Боже, да са, които могат да се оправят. Бог да ви благослови. И вас да ви благослови. Не чуваме за такива събития в последно време. Земетърси, силите небесни ще се разплатят за войни. От това да знаем, че времето наближава. Има да плачем за много грехове наши. Да, и молите се за всички човеки. Важно е това, което тия хора, които се научиха така да се молят, напишете си, нали, да ми се събрат на мене някакви хора, моят си има голема, не мога, вашите имена няма да ги има тук, нали се молим. Посетихте ли по едно време, защото казахме, Господ да ни посети, да ни изпълни, да ни цели, той ни посещава и целява ни, няма нужда сега да ги гледи има тук на спитата. И той ни спасява и ни изцелява. Извинявай.
извинявам се. Или други. За имейла им още едно видение, свири цигулар. Кой? Свири цигулар. Мъж цигулар свири на цигулка. Цигулка. Преди да дойда тук се видяхме с имейла. Да. Следнал един рейс с една нейна позната. Някъде беше подигна. Да. Поздравихме се, обаче нямаше време да говорим, че дойде тролейбус, сега се качи. Но с тази крокодилка ходи. С три крачета. Крокодилка, да. Крокодилка ходи. Той е като бастун, нали? Да. Като бастун, ама с три крачета. Да, да, да. Крокодилка. За Павел се моли, за брат Павел. Ще му се обади сега по телефона, къде бях тук. Ще отида да се види. Отразил се вече да става. Това пайглото, жена му носи яденето, но и той трябва да се отрече от тия пророчества, фалшиви, ето, нали, големи работи ще извършат, чрез тебе голема евангелизация, голема нещо. Моля ми се, чувайте ли думата велико и голямо, не го вярвайте. Великите и големите неща ги прави Бог. Не Павел, не Иван, не Петър. Великите, големите неща ги прави Бог. Той е направил всичко велико. От нас иска малките неща да направи. Да кажем на сестрата, на брата, Господ те обича, повярвай, викай към него, умилвай ме Господи, Господ ще те помила. Кажи му греховете си, изповядай се, помоли се да ти прости греховете и това е. Добре, да се изправим. Господи, ето пропуснахме брат Павел, сега те молиме, помилвай го. Той се отчаял, отпуснал се, не иска да става, не иска да се движи, но ние знаем, че живота е в движението, така си го направил. Придай му сили да се изправи, да тръгне, да ходи, да не се отчаяме, да не се изпуска. Молиме те, смили се над него, над съпругата му, над Теодора, помилвай ги, Господи! Всички сънища, видения, откровения са Твои. Говори им и на имейла, и на Павел, и на всички други брати и сестри, които са в утеснение, да се хванат за Теб. Амин! Амин! И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Алилуя! С домовете ни. Слава на Бога! С родовете ни. Благодарим на Бога! Църквата на Господ Исус Христос на това място. Да, Господи! В град София. Амин! В всички села и градове на България. Слава на Бога! В Йерусалим. Алилуя! В Израил. Амин! По целия свят. Да, Господи. Сега и до века. Амин.